е мнението на щаба за матча? Мисля, че направихме един много добър матч. Всички футболисти се раздадоха, за което им благодарим целият тренерски щаб. Надявам се зрители също да са останали доволни от това раздаване. Резултатът не е приятен, защото получихме гол на собствен терен, но това не означава, че няма да отидем в Финландия да търсим резултат, който да ни позволи да преминем по-нататък. Благодарим. Заповядайте за въпроса, Желязко Динев. Първо, поздравления за играта и за представянето на отбора. И второ, доволни сте от новите пълнения японеца и Кирил, които буквално това беше първи футбол за тях, които трябва да изкарат цяло. Аз, както винаги съм казал, не мога да отличавам един или друг играч. За мен е важно отбора да играе добре като цяло, защото един или двама играчи не решават даден матч. Отбора, ако се представи на ниво, мисля, че това е достатъчно. Искаме да работят като едно цяло и стремим се към това нещо. Други въпроси? Един мач не беше малко по-твърдо, колкото се очакваше и че чешкия съдя така допусна доста по-твърда игра и се отсуди на гости. Поне до последния. Така е видно. Аз в моята кариера и като футболист и като треньор никога не съм коментирал съдиите. Няма да го направя и сега. Има си делегат на УЕФА, който да прецени дали се е представил добре или не. Ние не трябва да очакваме помощ от съдиите, ние трябва да си играем нашата игра. Моят въпрос беше дали беше по-твърд мач, отколкото очаквахте, не толкова да коментирате съдията. Не, матчът беше нормално. Не, мисля, че само Венци Василев, който изпитва, когато го смениха, но доктора ще прецени утре, защото не може веднага след матча да прецени какво е състоянието на Венци. Други въпроси, колеги? Ако нямате, благодарим. Мерси. Мерси.